Проектът за зеления сертификат като вход в парламента е недемократична България. Темата се поставя за втори път, като при предишната дискусия срещу въвеждането бяха от Има такъв народ и БСП, докато другите две партии от управляващата коалиция подкрепят решението. Бюджетът за 2022 година остава най-важната задача в новия политически сезон, заяви Десислава Атанасова от ГЕРБ. Тя призова за диалог между бившите и настоящи управляващи. Готови сме да водим диалог с мнозинството, стига партиите, които участват в него, да са осъзнали, че и нашите избиратели са български граждани и очакват не само заявки, а действия. България за първи път влиза в новата бюджетна година без бюджет. И това е най-важната задача пред парламента и пред правителството през настоящата сесия. Бюджетната рамка, която ще бъде приета, ще покаже и потенциала на настоящото управление да се справя с различни кризи, които всеки ден нанасят щети на българското общество. За решаване на кризите без отлагане и чрез консенсус и диалог се обяви лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ. Избирателите не дадоха власт на нито една партия, с което задължиха парламентарно представените партии да търсят максимално съгласие за начините за решаване на кризите. С две думи – възстановяване на диалога. Като старт и на 47-то Народно събрание и на новото правителство, видяхме обратното на диалог. Нищо ново под слънцето. Така започна и управлението на ГЕРБ. Самодостатъчност, самонадеяност и самодейност. В името на същото, което се прокламира и днес. За диалог по проблемите на гражданите призова и лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Той поиска спиране на действието на така наречения зелен сертификат. В противен случай заплаши с протести едната седмица. Спрете зеления сертификат. Извикайте граждански организации. Съберете максимално широк експертен потенциал и капацитет, както от хора привърженици на тези мерки, така и от хора, които са противници на прилагането. Силно се надяваме, че в следващите няколко дни правителството ще даде такъв ясен знак. Защото в противен случай другата седмица разговорът няма да бъде воден тук. А отвън ще има десетки хиляди гневни хора, които ще насочат гнева си към всички нас. Управляващите не спазиха традицията на политическите изказвания в първия ден от новата сесия. Така заседанието на парламента днес продължи едва час и половина.